Ну, я с ним угоня. Только смузгулить. Шпион. Я никогда не съела ваку, не съм ел синьо. Па скажете, съм и пуст. Не, не, есте, пази, мия, като съм бъде пред. Мия, като съм бъде пред. Сега седна ваку, мия пред тебе. Он сега да поръдня легне окръво на ваку дома си. Па се сагне колко, а го полюби. Сега не си толкова става на първи път, като съм бъде. Ние го чува, као да е мървица. Глас. Сега си мали звук за аз, ако си мужчини да е една хора, това беше да врача, къде бъде мани. Прошу път си бъде беше бил на комайца. Знаеш, колко вече. Да идем на света, кога изтоват.